В предаването, след като в емисиите събота и неделя, добро утро, видяхте съобщение за едно нападение. Трошали, блъскали, обръщали, даже на едно момиче и юмрук ударен. Те твърдят, че сте вие. Офис на всъщност организация, която обединява хора с нестандартна сексуална ориентация. Здравейте, вие ли направихте това? Здравейте. Този погром в офиса. Конкретно на въпроса ви, като настояща американска колония, ще се позова на петата поправка от Конституцията на САЩ, която ми дава право да не давам изявления, които биха ме обвинили в извършване на престъпление. Вие ли го направихте? Нали ме чухте какво ви казвам? Да, аз ви чух, а вие чухте ли въпроса? Аз ви чух въпроса, само че въпроси имам само на които мога да отговоря. Смисъл, криете ли сте сега? Знаете ли? Защо го правите? Не, не се криеме. Знаете ли? Какво става? Много е интересно, когато последните 2-3 дни медиите и едни определени кръгове вият като чакали, че било станало нещо, кой знае какво. Какво е станало всъщност? Две маси и три рафта от Икеа. Разговора няма да протече така. Прекъсваме разговора. Две маси и два рафта от Икеа. Ще чуем кратък откъд. Ако искате да участвате в предаването, ще отговаряте на въпросите, които все пак сме... Не, вижте, аз не съм на разпит. Добре, вие, да чуем какво казаха. Ако имате да питате нещо, кажете конкретно. Конкретно искам да разбера дали сте вие или не. Ако на това не сте готов да отговорите, няма нужда да продължим разговора. Вие имате очаквания, в които аз да кажа нещо, което да се обвиня, което да бъде използвано срещу. Да чуем какво казвате на нападнатите в офиса на организацията. Спознали, между другото. Каквото и да казвате, знаете сега ли? Те са ви видели. Вие, когато говорите за ЛГБТ, замисляли ли сте се какво се случва на тези неща? Не, не, пропаганда, не, извинявайте. Не, не, пропаганда, бе. Това е пропаганда за... Отвори и нахълтаха една група от 10 човека, които просто започнаха да чупят всичко. Един включително ме удари. Веднъж ме удари в лицето. Ето тук. Боли. Кой е този един човек, който ви удари? Ами той е единствения, когото всъщност познавам по физиономия, Боян Расате. Боян Расате я удари с юмрук по лицето, при което той и хората му започнаха да чупят всичката техника, всичките мебели с Rainbow Hub. Върху мен специално Боян Расате събори един цял шкаф, докато го събаря. Въпросът е, искаме да изясним дали сте били вие или не. А оттам насетне ще продължим към други детайли. Какво ви е в главата. Но участвахте ли в това нещо, понеже се е важно да се уточни? Или не? Не. Не участвахте, не бяхте вие? Не. Не сте чупили мебели в този офис? Знаете ли? Господин Расате. Пак ви връщам. Вие ме въртите на един и същи въпрос. Сякаш сте ме извикали тука на другарски съд, както едно време се правеше, или на инквизиция. Какво се е случило? Не, опитайте се да разберете друго. Опитайте се да разберете. Ние много добре знаем какво ще ни питате, обаче и вие много добре знаете какво се случва на тези места, обаче си затваряте очите. Да, видяхме хулиганство на тези места. Не, знаете ли какво сте видели? Вие рекламирате 24 часа рекламирате. Напуснете студиото. Напуснете студиото. Напуснете го, защото сте дошли и си правите предизборна реклама. Няма да стане. Няма да стане, точно така. Работата няма да ви се получи. Това е място за пропаганда. Опитваме се да изясним един казус, в който момиче твърди, че е ударено от вас. Не, не твърди момиче, че е било ударено. Не, не твърди. Искам да прекратим разговора. Правим реклама на гърба на Здравей България. Ето това се случва там. Виждате ли го е то с големия патлоджан? Извинявайте, това е безумно. Това е изключително невъзпитано, което правите в момента. Виждате ли микрофона на Боян Расате? Тези материали оттам ли ги взехте случайно или от някъде друга? Извинявайте. Благодарим ви за участие. Влизаме в... Благодарим ви. Приятен ден. Благодаря ви. Лови, което е в парламента, ви плаща. Приятен ден. На вас колко процента ще ви донесе тази история? Колко очаквате да струва това? Благодаря ви. Следва пълен абсурд.